Организаторите на този фестивал, Сдружение на Балканите за младежки фестивал. Искам просто да им благодаря, независимо от това, че разбрах в последният момент. Както виждате, аз откликнах. Искам да знаете, че всички мои колеги ще откликнат да присъстват на този фестивал, защото това е задължително. Младите хора трябва да се развиват, трябва да имат примери. Ето, аз съм един от тях. Така че радвайте се, развивайте се и се показвайте. Това е една незаменима сцена.